Лекоатлетът на Беро бяга в конкуренцията на 18 състезатели и успя да завърши втори след Йоу Николов от атлет Мездра. Иван Попов бяга наравно с първия до 8-я километър, но лека травма го принуждава да намали темпото. Въпреки това, времето от 30 минути 47 секунди 59 стотни е лично постижение за Попов. От резултата съм доволен. Доста добре, лично ми е една минута, както каза ти. От класирането можеше и по-добре, но на този етап толкова. Короната дисциплина на Попов е 5000 метра. Амбициите му са насочени към първото място на държавното първенство, което ще се проведе в София на 10 и 11 юни. Ще се питам, нали, да победя. Сега ми предстоят някои турнири. Дори сега в неделя ще бягам отново 10 км и така. Надявам се да подобря още резултата и така. Въпреки че не е сигурно, че ще участваш на европейското първенство, има ли все пак една мисъл и към този голям форум в Стара Загора? Еми да, това е цел. Надявам се да се представя както искам и за това, което се готвя, нали, на държавното първенство. Да бягам добре, да взема златния медал и съответно да се класирам по-напред. На държавния шампионат на 10 000 метра при жените участва и състезателката на Беро Анита Кръстева, която се класира пета с време от 39 минути 11 секунди 87 стотни. В неделя Иван Попов ще бяга 10 000 метра на международен турнир в марокканския град Казабланка.